е празник хилядолетен. Бъдни вечер. Това е празник семеен. Това е празник затворен. Тази вечер се събират световете. Нашият, видимият и другият, отвъдният, ще допрат повелите си и ще отворят небето за молитва. Всичко се събира в тази молитва. И болката, и надеждата, и мечтанието. Но молитвата е и благодарствена, признателна. Човек не излиза навънка тази нощ, ни на полето ходи, ни на никъде. Един стремеж има той на бъдни вечер да се отблагодари на всички тези сили, дето са дали плодородието. Трябва да си бъде вкъщи човек тази нощ, ще сложи всичко на масата, но да е пълнено, та да измоли плодородие. Сърмата, чушката, булбура ще седят на масата, даже и чесъна, за да гони злите сили. Орехи ще сложи. Пощуканите черупки ще гадае какво ще му дойде другата година. Върху хляба е нарисувал цялото стопанство и грамовержа се е поканил на масата, та да го нахрани и него, за да не бие градушка реколтата през годината. Трябва да си бъде вкъщи човек тази нощ, при близките, да не е сам, защото този празник носи притеснение. Той не дава радост, не носи веселие. Няма и онази приповдигнатост, както при пролетно-летните празници, когато природата се съживява. Сега е зима, мъртъв сезон. Човек се е трудил през цялата година, за да го посрещне този ден. Затова пълни масата, нарежда я. Най-старият я прекадява и сядат всички, но никой не трябва да се надига от трапезата. На тая вечер само се додава, не се отнема. Ако се наложи някой да стане, ходи приведен, та да са приведени житата. И носят бъдника към огнището. Това магическо дърво не бива да докосва земята, но пък трябва да гори цяла нощ, за да предпазва от магии, да помогне за раждането на новото слънце, пък и да е светло на Богородица, нали тази нощ дава живот на Спасителя. Като изгори, пепелта не се изхвърля, а се дава като лекарство през годината. Отношението към бъдника е като към смъртник, затова се повива в бяло платно. И започва вечерята на бъдни вечер, но рано, та да озреят рано житата. Щом разчупи питата човек, първото парче на високо дига, на иконата на Богородица го остави. 40 дни е постил човек преди Коледа и е очистил не само тялото, но и душата си от суета, гордост, злоба и престъпни помисли. Не казва на никого за това пречистване, не го афишира. На бъдни вечер се слага изобилна трапеза с 7, 9 или 11 ястия и възпява брашното, докато го меси човек и го пресява през три сита, тъй като купринено да стане. Трябва да си бъде вкъщи човек тази нощ, наближава най-тежкото време. Мъките на Божията майка вече са започнали. Затова никой не се весели. Как да се веселиш, когато някой се мъчи, ражда? Това е празник, натоварен с очакване, прекомерно очакване, насочено към другата година. Очакване за бъдното. И ядеш, и пиеш, а няма веселие. Доброто настроение минава през доволството и богатата трапеза, че се е трудил човек цяла година и земята му е родила. Само децата се веселят върху сламата, натрупана от стопанина. Сложил е той ръкавичка с шито там, тъй като играят малките, все едно са в хляба, в плодородието. Ръкавичката е символ на ръката, дето е произвела житото. Единствено коледарите могат да са навънка тази нощ, за да възвестят раждането на млада Бога. Човекът им се отблагодарява с това, което родила земята му. Коледарите, знае той, са символ на мъжкото оплодително начало. Затова са тъй чакани във всяка къща. Ой, Коледо, ой, Коледо, родило се Боже, жедо, родило се Боже, жедо, Коладе, ладе. Бъдни вечер е празник на това, което не умира. Празник за раждането на Богочовека Исус. И всеки от нас е чувал легендата за пламналата необикновена светлина в небето в нощта на Рождество. Затова в коледната нощ всички трябва да погледнем към небето. Който е праведен, ще види как то за миг се отваря. И ще си пожелаем нещо в този миг. И то със сигурност ще се сбъдне. Thank you.